пръчка отзад. Лепя едни певеце. Лесни. За когато назад седалката да разпределя тежеста, защото все пак 100 кг нали, натискат на една точка основно. Така че да не може да се мачка надолу стереопора, дори въпреки ламиняците, защото все пак с полиестерната смола тя е по-мекичка. И за препочитане там, където има най-много налягане, или да е особено усилено, удебелено, или да има нещо, което разпределя тежеста. Малко напреднах, ама ми тежи камерата да ми седи на главата през цялото време. Та ръчка за управление ще бъде интегрирана тук до стола. Нещо такова. И самите жила, нали, ще бъдат вкарани. Като гледам. Точно. Ето тук. И през пода настрани. Което ми е следващата задачка. Да успея да ги интегрирам. И да го напълня с паяна. Ако мога днеска да смогна, че е неделя, ще е много хубаво. Да мога да си поисъхне и да остане така, защото през седмицата почти нямам време за това.
Така ще стане. Вече съм запълнил. Това не е готова кутията за жилата, но вече съм запълнил дупката. Понеже имам доста работа и нямам време да работя върху каяка. Не, тук само ще адаптирам така, както от тази страна има едно парче да бъде усилено, за да може седалката, независимо на коя позиция е назад, крачетата й да стъпват и да се разпределя тежестта малко по-широко, за да не се вдлъпва самия ламинат. Така че днеска, както обикновено, вече е вечер, студено е, трябва да си ходя. Но поне ще лепна както от тази страна и от тази страна. Thank you.
Ай, това планка да влиза в него, защото няма такива готови. Гледам да го очертая възможно най-добре. Да видим какво ще се получи. Защото съм го подкарал. И сега по някакъв магически начин трябва малко да го издълбая, така че да пасва. Заемаме се с тази задача днес. Окей. Имаме вече вратка. После мога да ги заверя или да ги лепна заедно. Въпреки че няма смисъл, може ли просто малко силиконче, да не се разместват. Ето го, това пристяга вече към дръжката, супер. И ето, рударчето е готово. Сега трябва да го изрежа, нали, да си, може въртящия момент да си отдолу вътре в това. То само си има ограничители, защото повече от там 45 или малко отгоре градуса не ти трябва. На една страна няма да завиваш все пак. И планката ми е готова за управлението. Там към жилата ще се прикрепя с дупчици в двата края. Сега само трябва да го подрежа, така че цялата мос да е отдолу вътре в тази кутия. Без да пречи. Thank you.
И това ще му е. Имаме си вече въртолката за живота.
продължаваме с маркуч за въженцето на руля. Това ще му копаеме каналчето. Thank you.